да не хабим гени. Ама ние сме две бейби. Такива жени трябва да са много обичани. Нощем никога да не спим сами. Така ли си ти? Не ми говори, не ми говори. Ама коня дойде, а принца не ще. Търсиме го, няма го никъде. Чакаме го, няма го никъде. Алелелелелелелелей. Коня дойде, а принца не ще. Или са ви слаби свалячите, или са ви силни капризите. Нас ли е проблема? Докато се питам, ще ударя на мохито. Ей! Да се снима с нея, да, ма не може да се вреди. И на двете ми го кажи. Такива жени трябва на ръце да са носени. И отново идва въпроса ни. Така ли си ти? Не ми говори, не ми говори. Ама коня дойде, а принца не ще. Търсиме го, няма го никъде. Чакаме го, няма го никъде. Не ще. Или са ви слаби свалячите, или са ви силни капризите. Нас ми е проблема. Докато се питам, ще ударя на мохито. Ей! Каква жена съм, а на мохито от сутринта съм. Каква жена съм, а на мохито от сутринта. Ама коня дойде, а принца не ще.